Казвам се Петър Иванов Тенев. Жител съм на той село. Тук съм роден, тук съм израснал и вече 70 години тук живея. Много ми е така тъжно и жално, че трябва да се разделя с моя имот, с моята малка къщичка, която се намира тук насреща. Остаряваме много бързо. Особено такова в последните години, защото натоварването и психическия натиск от към страна на мините е доста влияе върху както психически, така и здравословно. Аз ми е много трудно да се сменя родното място, защото от родното место по-добро няма за мен лично вече. На тия години аз да отивам някъде другаде ми е много, много неприятно и трудно. Като дойдат да ме оценяват, казват, къщата е построена кога, 50% ми слагат увехтяване средно. И тук оценките много някак си намалят стойността по този начин. Моето желание, като нали, възрастен човек вече, аз другаде трудно мога да се построя къща. И ако имам достатъчно средства, бих предпочел да се взема готово жилище или къща някъде. Както е примерно моята къща. Или с една дума, аз искам като ида, като тръгна от тук да се изнасям, като ида в другата къща или в другото населено място, само да събуя обувки да влеза в тази къща. Това ми е желанието. Иначе, защото ако къща е по-евтена, ако я взема в друго село, тя ще иска ремонт. А този ремонт аз вече ми е трудно да го направя, защото съм на възраст. В момента имам и други проблеми. Трудно се спи, чуват се багерите. Правили са замерване, между другото, Марица Исток, но го правяха, казвам го откровенно, когато багера не работеше или пък бяха в ремонт, нещо такова. Тогава дойдя да правят измерване, да кажат, че децибелите са ниски.